Добро утро отново, уважаеми зрители. В близките часове на много места в низините, котловините и околоводните басейни видимостта временно ще бъде намалена. Минималните температури в повечето райони ще са между 9 и 14 градуса, по-ниски в районите с мъгли. В София около 10 градуса, на морския бряг от 16 до 18 градуса. През деня в по-голямата част от страната отново ще бъде слънчево, ще духа слаб югозападен вятър и максималните температури ще бъдат малко по-високи в сравнение с вчера, между 24 и 29 градуса. В София след 20 градуса вчера, днес ще бъде около 24, на морския бряг от 20 до 24 градуса. Слънчево ще бъде и по Черноморието, но ветровито, с умерен югозападен вятър. Вълнението на морето ще е слабо, а температурата на морската вода е около 21-22 градуса. Добри условия за туризъм в планините днес. Умерен вятър с посока от запад-югозапад и слънчево време. Топло за сезона ще бъде днес и на Балканите. В по-голямата част от полуострова ще бъде и слънчево, но в края на деня в северозападните райони ще завали. Валежи се очакват и от нас още утре в Западна България, а в събота и в останалата част на страната, с локално значителни количества в Централна и Източна България. Предстои съществено понижение на максималните температури. В неделя ще има променлива облачност, а вероятността за валежи е малка. Такава е прогнозата за времето, а сега денят започва.